над 6-ти кръг. На коментара е Майкъл Рейсинг от редакционния екип, подкрепен от шампиона на 9-я кръг Маса Миказо. Приятно гледане! Нека започнем с стартиращата решетка. Първите 3 места са заети от Алекс Хол, позиция номер 2 е заета от Рок Тай, възпроизвеждайки битката от откриването на арта. Домашен или уличен стил, ние сме в средата на второто полувреме. Skyline е на 4-та позиция, Пал Соник на 5-та, Сарт предава на 7-ма позиция. Занаби и Широка GTR са на 8-ма позиция с 40 кг натоварване и така нататък. Върховете на класирането EU Сел Мусуп е с 100 кг баласт и е на 11-та позиция. Това е предварителното класиране, но с 5 метра по-късно този тур. Не можах да видя таймера. Всъщност са някои тестове в минибус и особено подобреното тяло, просто невероятна арп сила за всяка област. И разбира се, специалната подкрепа от господин Кинша и къщата с влак на господин Машин. Кажем невероятното представление и позиции в сезона до сега. GT300 също бяха страхотни на пистата с запис от 80 км. Aoshima RX-7 е в класацията с 50 км на трето място. Юнишия Джек Силвия на четвърто място с 70 км, а на второ място е М. Алексо. Те са на второ място по брой нападения и след това Мистер С на Арта започва пети и след това с Мистер С от Сигма. Проект Мил продължава и от 5 отбори 4 са постигнали време за запис от по-малко от 7000 точки. Това е страхотно постижение. Присъствието на господинът С е наистина страшно. Все повече и повече усъвършенства своите умения и в съответствие с това повишава бойната си сила. Дори ако събереш 80 кг с Макс, тази сила беше наистина очевидна по време на предварителните избори. Дали ще продължат по този начин или ще се намесят в битката по някакъв начин, но това се вълнувате да ходите по него, това влошава нещата. Върни се! Това ни каза, че вече започна... Постоянно казваш, постоянно. Вече започна. Така няма да подобрите ситуацията. Ще я влошите още повече. Вече утежнихте положението, спрете да го правите. С всяка минута, в която продължавате, ситуацията става все по-трудна и по-трудна. Спрете! Новият съсед изглежда съмнителен. Не си ли съгласен? Сигурен съм, че крие нещо. Все пак, както казах по-рано, колата има разширен потенциал и този курс е негов специалитет, но изпреварването тук е наистина трудно. Скоростта на правата е бърза, така че с звънеца на кутията е изключително трудно. Така че ако Нода се справи на този ъгъл и задържи NSX-а, няма да бъде изпреварен на правата. Да видим какво ще стане. Трябва да направя ревю. Дадоха ми да не готово, да го направим вкъщи. Разбира се, има нещо такова, но пробиването с корнери не е толкова лесно нещо, нали? Така че ще трябва да разчитаме на спиране или на правата скорост. Това означава, че Нода ще трябва да чака възможност. В момента водещия GT500 е Шуги Нода. С този GT на Томси в битка номер 2. Печелейки двата си мача с GT... Може би е просто усещане, но битката между предната Супра и NSX е интензивна. Така че чувството ни е по-отворено. Трябва да бъдем готови, ако нещо се случи, не се гмуркаме безумно. Мизуно Шузо 31 години. А какво ще кажеш за този NSX? Трябва да преценяваме горе-долу така и да пробваме да направим пробив. Изглежда сякаш ще се изравним за миг. И да се От тук сигурно ще се изтръгнем напред като катапулт. Не можем да си позволим да се движим хоризонтално напред. Така е. Камерата е на енергията. Форд камера свичерът наистина беше S. Ultra Flow Supra Noda. Явно на Камура все още се справя добре, но това е сериозна катастрофа в спортните състезания. Наистина беше доста близо. Да, определено такива неща се случват често в тези серии, така че има голяма вероятност да се повторят. Както виждате, 6 машини се състезават едновременно. И това е най-забавящия се момент. О, те са толкова близо, че почти се сблъскват. О, какво шоу! Тази супа днес май е с труп вътре, амиран труп.
О, И тук идва сребърния. После стана на дете с маска. Опасно така е, наистина опасно. Да, Сано. Да, не мога да разбера къде могат да бъдат такива завои. Да, точно тази Продължаваме кола нататък. така е. е страх. Ако се обърне Благодаря пред ви, че очите ми, гледахте. няма какво да Ето направи. внимателно. Така че, този 300, в точно Няма- този момент, между 300 и 500, напоследък се случва често. Този Ще го направим лесно. Благодаря за усилия. Тачен момент. Тук. Благодаря за усилия. При- GT500 се нареждат в колона точно като GT300. Получи се задръстване, защото нода води колоната, а темпото е бавно. Отзад има струпване. Охо, Чувате Pennzoil, ме, Zexel нали? GTR излизат отпред. Охо, S-Ultra, Flow, Super Megatic излизат на курса. Охо, Сблъсък, изглежда има контакт. Кареш и малко удряне. Чувствам се точно като ударен от този спинъгъл. Самостоятелно ли е това? Изглежда самостоятелно. Но леко докосване 5000 йени. Затова го разбих, за да видя колко е леко. Извинявай, съжалявам. Не за подценяване. Ей, гледай. Да вървим по земята! Предишният победител, мобилния NSX на Доминик Шу. Също е на пътя и ще вземе участие в турнира GT300. За допит, ето такъв допир. Опа! Хей, Джима, изглеждаш малко притеснен. Шува сякаш ще падне. Значи доста това е голям контакт. е ефектът. Дайсин Гароман Силвия и NSX Aerocon Макларан също са включени, как мислиш? Аха, а какво мислиш за Дайсин Силвия, която е на върха? Тук борбата за точки е голяма, но и Aerocon Макларан е в голям краш. Наистина, Нещата в момента, Атихиконака който се оправят GT300 ли? и GT500 се сблъскаха, беше неочаквано. Това жълтото да не би да е Макларан. Това, че са се сблъскали, означава сериозни Да, това малко се притеснявам за средното проблеми. разстояние. Всичко Но все пак е наред добре. е. Това е голям краш. Серия от 1999. Серия от 1999 се повтаря. Да се върнем пак през входа на драйвера, така че искам да слезем и О! да продължим. Два Мерсмайла се въртят! И филмирането също се върти заедно с тях. Какво правите, три добри души? Току-що се случи Два катастрофа, пъти? така че може би има изтичане на масло и определено усещам, че ще потрябва спирачка. Явно Дегнер се изравни с MRS-2 и запълни празнотата, въртейки се. Системата на Дайшин Силвия Да, тък му влезе в питейната хралупа не мога и да установи повярвам, че две наличието коли са на се две въртели еднакви заедно и двете са MRS се машини, откъснали. подредени като Цезари. Но кой Ни- бе този отзад, който се справяше толкова добре? Не, по-добре Добре свършена беше да работа. отблъснеш. Добре Така че свършена работа. флип, Green Runner! флип, не мога да чакам повече. Се отново. Появи се легендарната Супа Сарт. И така, ето я отново тази легендарна Супа Сарт, но вероятно това е само началото. Опа, потвърдено е, това е началото. Може би има Да. и други, които ще Да, остават около излязат. 30 обиколки. Този триумфален NSX е пилотиран от Шушан Мицубиши. След него е NSX на Акира Хонда и накрая С NSX на NSX Ренро. 123 ли е? Опа, ето тук в Super GT Back Grid Казуки Хошино също има поставен пеналти. Когато алармата звъни, Така че- съжалявам. Това се разгръща широко в задната част, като същевременно стартира стартовата линия. Да, така е. И така Малко е GT300 сложно, но има машината го катастрофа засече. или нещо подобно и кой застана от отгоре круз Това е бариери в или зоната на направи пресъп Фукушима. фаза. Питър е печелившият. Върнато е към вас, но да не би да сте изгубили следата на черното знаме. Ами,
Не знам дали там връзката беше добра. Хайсан. Но Може ако би... го объркате с пиона Да, на влизам. новотрайните идеи, Миналия път никой драма. няма да е готов. И ще се чудят какво става. Веднага след като спечели първата титла за сезона, трябва да се откаже от това калсоноскопски ред. Благодаря за Да се монтира така. Обаче Гейн Хошино Трудното влезе е, че неправилно, обикновено, така когато че се да, влиза това... там, се сваля целият предпазен добре. план, така че може би това колана не е мога затегната. да реша самичък. Ако го затворите плътно, не се вижда и долу, затова е трудно да се закопчае. Какво става? Най-бързият човек на света. Фуджоши Хошино и така Пензуел и Excel GTR се включиха. Нисмоти имат. Това ще влезе в историята на рутинг пистите от Томас Камея, Майами. Страхотно. Насочени към шампионата, важно е да завършим така, че да вземем точките. Така че, какво мислите? 100 кг са доста, така че мисля, че това е голямо Следващото постижение. състезание е за по-висока позиция. И ще бъде тежко. Но този герой Слим Супер веднъж показа този вид това е изпълнение много, дори с 100 кг. За храната. Да. И този Елен пробяга 1000 км. Този Елен 100 км Няма и проблем. е направил доста стабилна подготовка. Така че този Елен просто трябва да използва натрупаните данни, което го прави сравнително лесно или по-лесно Те състезание. току-що постигнаха нещо невероятно със своята изключителна мощност. Герои са. А на върха виждате Арта NSX. Виждаме как Арта NSX влиза в бокса. Вече вторият екип от безкрайния NSX завърши своята работа и излиза. Има разлика вече. Вече е някакъв странен тайминг да влязат в титлъна. Да видим как ще се развие надпреварата. От Китами до Цучия Кацу и докъде ще се стигне с втората стратегия на екипите. Този локтайтъл позиция ми се струва малко интересна. Да, така е. Тук в Цучия Кацу трябва да покажат малко повече сила или поне да намерят начин да се измъкнат. В такъв случай, да, докато се подреждат и стрелката на спидметъра показва известно движение. Вероятно така е дошъл и Хошино-сан. Да го видим какво ще покаже оттам нататък. О, пътният лист, това е спунинг, какво ще кажете? Да, наистина се стараят. Колата вече ускорява. Навигацията върви по план, да нагласим тайминга, да. Ако е възможно, аутлап и напред. Бавно и спокойно. Да видим сега пътният лист къде е. Цучия Кацу, легендата още броди. Очакваме предстоящите обиколки, но пътният лист още не се вижда. Иначе казано, влизат в последния квартал. И легендата вече е близо. Балимпреса, това е... Трябва да е с турбин. Благодаря ви много. Импреса Благодаря ви за е гледане. същата като миналата година, но прилича на турбина и ревюто NSX също много липсва. Какво да кажа, липсва много. Тайс Кейто вече прави стейринг, но изглежда, че също съм го направил отново. Левите предни NSX и Такашито Кошима, този път и менеджер на MTG 2 Star. Контакт още веднъж е труден. Тигра. Сега е време за GT300. Проект Mu Esperia MRS номер 2. Shell Ticer, Lavan GT3R. Тази машина сега е номер 3. Всички проект Mu Esperia MRS номер 2. Това е голяма здравословна борба. Съжалявам за Това е страхотно представяне. Благодаря. Точно така. Сега, за GT500. На трето място се изкачва Castrol Tom Supra, а на четвърто Benzoil Decal GTR с черен флаг от Denso Art Supra. всичко. Какво е това? Може би по време на джака пит на питстопа е направен внезапен джак. Или пък по време на средата на джака е натискано непредпазливо. Ах, значи на канал 24 на Denso Art Supra ще бъде наказан с пеналти. При същата Супра има 15 секунди разлика от Castrol Tom Supra на второ място. От черния флаг на бензинова помпа, Toyota ще има 4 победи. Благодарим ви, че слушахте. О! И Таката Благодарим Дом ви, също че получава гледахте. пеналти. Така че Кита Мацо ще го изпревари. Така и Мато и Light Juice. Личното овладяване Не, но разбира се, когато къщата. всичко се обърква, например, когато някой внезапно влезе, това определено разклаща духа
Може да забравите за момента, но понякога това е голяма грешка. Малко е сложно, а сега проектът Мю Есперия Мис, поемането на командване на мисията и приемането на завета на мистерият. Днес ще гоним победата с волна. Малко се надявам да се постараете за това. Америка връщане през 97 година с МР2. Шоу. Гласуват Масаюки Нагана на 31. Разликата с Юничур се затваря. Не, това може би. О, не, височината на дом в Финландия се появява, вероятно в бялата линия. И трети поред излиза с Юнисия Джекс в топ 30. Това изглежда като момент на 9 от 10 попадения. Почакайте малко. Точно това. В топ 30 останали 3 седмици и 4 етапа. Сега след 24 часа и 80 разлики, както казах преди, излиза на първо място. Направих. Това означава ли, че ще загубим 40 секунди? Проектът музикална Експерия Мирс. Това се превърна в топ новина. Реално това се превърна в топ новина в настоящото състояние. Какво огромно вълнение! До самия край. Дали богинята на победата беше зла? Хасуми също е в Това шок. означава, че ще получа пеналти от Цукон. Какайдо му сега се изправят пред пеналти, но тук, в същото място, 30 топ акционери споделят 10 секунден пеналти. Приемам. Така че, по сметки, проектът зрителност, експериментално МРС ще бъде топ. Не, това е Цукон. Масакан Янада. Заснето. Значи, с тази подредба проект View Esperia, МРС и екип Крафт ще бъдат най-отгоре. Върнахме се към домашното междинно състояние с Яното Нагаши за 86 трансформатори и този сезон МРС от миналия път беше пуснат да влезе в екипа, който стигна до върха. Битка в К1. В края на битката с Мичи Сига загубих. Завърших втори, обаче сега всички... Не мога да повярвам, че това е последната обиколка. Натискам здраво. На теста по-рано колата също Шампиона на Хако, Джеки, дори с новите гуми Съркът, изостава от бърз път на Мичи Сига и се бори за победа в GT3. Изцяло се вглъбих, а скоростта не намалява, Кейчи. Да, Нори е на 45 години и е влязъл в последната обиколка. Дългоочакваното завръщане на Ямазаки в Америка продължава, наследявайки легендата на Мистер Америка. GT500 беше силна, бърза беше, арта на NSX беше малко по-бърза, но арта е... Да, атакуй Мачек. Благодаря ви всички. Дожо богове, рунд 2 в армията на Дожото Арти Яна. Звучи, че е първото състезание за сезона и първата победа вече е тук. Отново ще бъдем шампиони.